твоя дисана оранжева носа. Храните ви всяка вечер, аз надничам от реклама за оранжеви неща. Аз понеже съм гоня автобуса за дете, момаче ме чака там на гарата с компортите, поне съм студентка тук. И ако може тук за този конкурс да ме видите как съм, майка ще иска резултатите да чуи по-скоро, да види какво ще може ли да ме видите? Попълнете този формуляр и ето е този формуляр.